Принципно в магазините е супер трудно да намериш синя храна, защото производителите на храна и психолозите твърдят, че синият цвят не е привлекателен и когато видиш нещо в синьо, мозъкът ти не ти предава желание да поискаш да го хапнеш или да го изпиеш. Аз не съм на това мнение, на мен синьото ми е готино, изглежда симпатично и със сигурност нямам никакъв проблем да си пина или да си хапна нещо, което е в син цвят. И ако искате, дайте ще започнем с двете спортни напитки, като този пранк също съм го опитвал и го харесвам. Чакайте, първо ще ги раздрусам двете. Този съм го опитвал и го харесвам. Тази напитка, признавам си, до сега не съм е пил. Нямам никаква идея дали ще ми хареса. Продава се в абсолютно всички големи супермаркети, в фитнесите. Предполагам, че спортистите я пият редовно, като разлика